Holy shit, леле, лакспайк. Здраво на сите. Да, слабо. Снимаме тук на Conspiracy Craft нещо глупости. Factions. Четвърти. Доста ли? Доста. Желаете ли Има нещо? и канали. Каналите ги кажи. Не знам какво ви са на сит. На мен ми е Gaming На Hunt. мен е Филип Гейм. На него е Gaming Hunter, на мен е Филип Гейминг HD, кажи да ке. На Gaming Окей, ставам до дескрипцията сите и готово. Да, това. Айде, почти. Те почнахме отдавна вече. Ще долу ми имам си тук се. Почнахме от пещера, лост сега ще има тук Ти ми екстрел! Ей, Окей, они користат тиксера, не е важно. я не користам на лаши. Сега почнахме лост, сега ще имаме ни стартер гир, значи сега почнахме само лизовме една пещера, няма до нещо диаманти и това. Нямаме ни база, ни нищо. Да. Я организирам тук до колония там нещо. Тук справят. И я мислям дека е веќе време да одиме да направиме база. Нема защо, нема му трябва. Мисля дека е време да ме прифанеш. И я мислям. Я те прифанав, ти мръдаш. Ще ми връзка. Не си ми ни пратил. Ще ми връзка. Не. Няма нищо от тия, тук им. Ей, абе! Има Dungeons! Ходна. Ей! Кури. Кой има е после? То ти фичо сега, типа. Абе, знаеш какво фикс трябва да направим тук? Около тебе след се гледа Diamond се е измешано, а в стvari няма нищо. Добро. Добро утро, дечко! Кога се разбуди? 2 години ли си усон? Това ти римите, ева. 2 години веќе е така. Да, чува, се тръчкаме тук, няма ще направим дата. Я нека баш вода оставам тук, сега ще имаме. И аз си копам дръвца. О, айрон имате, бе! И 4 диаманти, бе. Дека, бе! У мен. Леле! Тук ли ти ви база? Не бе, не е добро место това. Знаеш ли, че на мапата им покажа от кой е фекшън, дек се найдеш и името твое. Горе на мапата. И им покажа дали има близко... Я знаеш що викам да направя? Да вземем ово тук също имаме ове често и ови работите и да родим да тражим место за база. Да, мам. Да, е, тя. Я Тя вземаш ово. За често Дачо, вземи и ти. Взимам. Дачо, де... Ей, мати, де прифали да си пробваме на мод? Те, аз пак те прифайкам, прати ми ти първо. Ако може да те прифанам, ако не да си ми. Окей, се за И Матия. сега, още едно дръво. Още едно дръво. Грачо, ти dak си. Dak си. Долу. Видя сега мати, ако работи сам. Добро да е. Долу. Айде те тук. Тук съм в шоп. Епа, нали е време веќе да одиме да тражим база. Няма да назад. Време. Назад да даде. Ой да видиш. Че бе, и сега му... Дек си. Не, все потек тук да го. Нищо не работи, потекаш. Мати, ти нямаш енергия, умра. Шумата ви! What the fuck was that shit? Капа в крала. Експлодира. Видя ли три кептетра, видя ли? Айде, нека ти мати ми се Абе, това е MCMMO. Гледай сега, я може. Той виж. Сега. Бей. Чекай, я послупат. Не, шо биде там. Типи... Тя ще запати, остай, гледай сега. Кой да видиш нещо? Дай ки вижди, няма да можеш. Да, че аз съм в шоп. Епа, дека да отидам. Чекай. То са ки се ободръва. Ай сега прат. Чекай. Дачо, я на тебе ти прата? Почкай, я кидам дока граджа първо, после. Да. Да се съберем трябва. Тук съм в шопсите. Я да идам с брод да изплъвам му океан. И там да направя. Айрон найдох. И редстоун найдох. Защо ми толкова лава, братя ми? Дядо. Я знам, от снимам имам много лак. Обично ми е на 6, сега имам 45. Заклачваме ми. Аз имам 1000 FPS, шо ме играе. Ало?
Optifine користиш ли, Давид? Не, още не, снимам се. Да не това, ако снимаш. Бе, защо работиш? Дечко, ти имаш... да найдеме бол? слайм са, ако може. Дечко, ти Ако бол, можем слайм да найдем якче и го направим тай топ. Моя туториал. Да стръбваване и ке направим обичен Може ли, кен. мат? Я да pumpkin seeds, знам, шкепа Моля са, се много ама... обичен кен, пич. Я Моля да... се много обичен да направим. Трябва да има някой pumpkin seeds. Те не поема толкова. Вземи ги, защо? А знаеш да ги не до? А, От тия знаеш честовете, що са Майнкарта раздол. да. Шо, майка Ей, трябва мати, пещера. баста, гледаш ли я горе? Гледам я. Окей, още не вод да вод парти, що не волтира някой. Малце. Абе няма нищо не, гледам я с зум. Шо фърлям. Това грана е, чукет ми Ай, грана. пичо да рипаме в водата. 3, 4, Леле, кюб. Пичо! Умре ли? Пичо, да, припани. Oh, you piece of shit. Чакай, я рибо. Come добре, at me, bitch. добре. Come at me, bitch. Умре на Азията. Умре ли? Абе, знаеш ли колко работа загубим? Абе, лъгна ми, върна ми. Арни сте 20-та. Сега няма нищо. Много я имам. Абе, каква се врача на място, дека си умрал? Няма нова сервер. Иди Warp Wild. Има, бе. Абе, няма това бек. О, shit, Ай, шо да Ке фърлям. пробвам да найдам Стикс. со бек. Ама не верувам мъд. Чай малци. Я на Няма. 10 кренат. Мале. Няма. Я знаеш колко пътува. Има ли ново... Оно... Ей, мати, горе Нем. има база, ой. Чай да видиш. Леле. Кажа ми, дека ми е. You stupid сваля ли? piece. Ами, You мати, знам stupid. дека съм умрел. Добре, води. Да, оди. Греч, да префани. Имам една плата, оди. Чекай да, само секунда нещо правя. Да не веќе да тражаме база, ово не е What ово the не. fuck, хорс? Ја ќе Warp Wild. Леле, аз знам дека съм имал то, имам таков мод. Fuck. Та-та-ра-та-ра-ра. Айде, дечки. Имам бикън. Всеки път тук имам бикън. Чекай да ода на общината. Близко. Айде, къс нямам ядение. Колко само да е? Около... 600 права. Дат на малшек. Мате, колко звукови долайки тут ке тебе чудо е. Отдалеч. Бе, какви звукови? Да, някой кашля. Майче, татче, сите. Някой кашля, някой си. Да, нещо там. Не е това от към мен. Такова тук Ей, граджа. не, Па не е от към мене. малко са. Да се развака ми Граджо, тази. като кой има? Никой не съм. Ей, парти Абе, и кредит. аз съм сам. Фичо, ти сам ли си? Парти креят я имам. 3 диаманти. 6 даймонд влиза. Ей, колко? Я 6. Браво, Аз Фичо. седам. Браво, Фичо. Така Я трябва. 3. 6 даймонд. Айде, тръчи на кай това, дека... Мате, горе им порта. Я 4, Фичо 6, той е 10. Не може Играва да и яде, 3, не. той е 13. Добре. Мате, дай яден. На ти едно. Можем да сите по един пикакс, ако не. Па можем, ама... Дай, Фичо, дека умряме, бе. Те си 3 метра. Ай, ева, Чекайте, добро. начни, чекайте. Близко сме тогава, айде. Те тук сме, одна долу, тя те. Ама аз се замах, те тук сме. Ей, добро. Леле, знаеш колко Окей. фреймс имам моментално? Не. 14. О, добре. Цак. Те не мате. Дай ми работа. О, меч Sharpness Те 3. си имам, те си я заедно. О, браво. Дай ми честплейт. И О, я нямам пойма колко време вече снимам. Няма чест. Добро. Папа има чест плейт няма. Дай ми пикекс и секира шалото. Ей, ядение ми дай, ядение. Лагува, какво майка му дува. И кек си имам само една. Е, па това няма връзка. Завърна. Завърнаваме. Брат, некой знаеш що е направил? Шо? Некой е направил дърво от гревел. Ке оставам за там нея Нека, после. бе. Не, аз това някой место стеблото ставил гревел. Ей, ай! Доктор, да видя.
Не, баш как ще мислиш, ама да ще тресна. Да. Айде бе. Те Абе, ке можем Прифани. при ФНАФ. Ке можем Diamond Match и Diamond Не. Ticket и... Що друго? Нищо. Ай, прифани, що? Вика, не можеш да екси на това височина. Защо? Така да. Коя е височина, бе? Те на греджа му при ФНАФ. Пратив ще нещо. Това, Г. Ай, грай ти приф. Те гледаш... Гледаш дървото от грава. А, те прифана ме грееш. Ей, те, океан я не идо, я, ай, я идо. Я О, идо. я, спиги, ски умреш. Абе, от що ти е таква? Абе, Фити, цялото дърво си ми вземал. Имам само 7 дръва да кажем или колко. Аз 7. Я колко? Я Това 5. место, най-веки от Отварям яки се. отнемам такво. Место. Нямам момент место, веки нищо носи. Тежко му е да дадат. Абе, дай, защото се ти появаш връз мене, ако погледна тази. Така. На най-так, на брат ти. Не бе, на тебе Тук дума. някой бил, виж. Доктор Ноуп. Появува ми се. И аз си правям Diamond Sword и Diamond Pickaxe. Чо? Това са моите, да. Фичо, аз се скръжа. Не. Що се вскръжа, всите имате по толкова. Я имам 4. Имам 3. Ще там. Гледаш! Фичо, греджо, той си ми отдавая, нищо не е интересно. Я на една страна върне на една, не, ойде виждачо. Знам от и друг байом. Мата, отдалече ни сме от 400. Област, ламп, 466 метра от дека беше умрели. Абе, да, област. виждаш ти връз мене. Епа литам, цар съм, шо не можеш? Не, стварно не занимавам. Одете, тук има нещо. Тук има шип и кокошки. Фичо, дай да заколиш това. А тук шуба варям. Фичо, дай да заколиш това тука. Ягнето за божик. Имам шарпнес 3 Нека меч. си бе. Телепортири се тук. Дай да заколиш ягнето. Айде! Айде! Закла ягнето. Where did it... Oh, hello! Ho, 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 пока! Яка заколам. Това е там. Ей, Греджо, Греджо! Греджо, като тепа, нема шо. Кой може мен да му тепа? Я. Я? Ще може там, бе. Знаеш, ако са от тим. Да. Съвмана Ето, сме. база има, леле. Трябва да направим база, айде. Значи, знаеш ли дека сме? Нямам пойма дека сме. А, да. Я знам подзем. Савана сме. Не бе, Савана си ги къде за да... Знам дека се вика Савана Лона, ама. Не знам, защо мислиш. Яке заколам кравичка. Гледай колко дръва има тук. Пичо, бе, Ето добро нещо. Пичо, да ми върнеш това. Дървата да ми донесеш. И секирата да ми Айде дай. ти ще я ще ги изсучват. А тук знаеш колко дръва има? Йо, бе. Я не да пустина. Чакай, има ли War PvP? Аз с теб. Ел, я не да село. Ай, опустенето, Я не да село пустинята. Село не да. Я да War PvP да тепам някой. Като тепът. Памата, аз това събира там. Тук, Rare Cave. Клик. Ай, усел той дом, ай, да, чо. Ам 100% е рейд на навеки. Айде, Сега... не е лоса, ова база изгледа. Фак, база! ей, тека е. Не, бе, рейд на отдамна е рейд на ама. База е. Добре. Айде бе, рибни ти. Айде рибни, гледай. Айде рибни. Е така, айде. И тук Значи, някой... има най-мощи работи. И тук е нещо някой правил, гледай. О, Ова се... фак, има пещери много тук глобали. Да. Ай, тук си това. Яка взема ло. Не. Много ти го знам. Исто ти.
Я, не можем веки опеща, ребята. Трябва да оставям нека да ви работи, ще и носим мен. Ай, сега да направим всичко. Тете место, да, че уrekата, ай. Девета, какво не дофия? Ой, уrekата. Има тук Dark Forest. Джангълта, какво? Ай. Оставя, не, джангъл е, джангъл. Джангъл ги правим. Джангъл, ай. Под него трябва да е. Да. Пак малко дрова тук има сега. Кектус има, даче. Колко е кек? Колко Гледай, колко? Защо те викам колко си има? Ето точно е както си има. Оди, аз знам дека баз. Но е доста база, бе, тети. Айде по това, Оди. Оди, айде, Оди. Шо, бе? Леле, ай аз си бег. Може папагал? О, Не ме шет. по-добре. Ай, я да ги теб. Шет. Ай, шайзе! Аз се съде. Почекай, как имам спон, седи ти тук. Имам спон, седи тук. Седи и кмиши. Айде, я ги направим место, ай, за да се телепортираш. Напред. По-бързо. Овие мошки му Я теб. ти оставам работа тук, Ендър често. Не! Да. А може да и съм, измориш. Айде, тъпа. Айде, бе, тъпа. Сега. Почекай да вземем само нещо от тук. Няма теб. Айде. Абе, хакер, лето си. Дай, мата, ти имам папагал. Абе, какво попада? Абе, мати дума. Па знам. Айде, Не бе, дай. да ти ям the faction mister. Ай, ще му се бават. Айде, тъпа. Айде. Ей, тъпа, това. Fuck you, bitch. Fuck you. Fuck you. Не бе, да ти ям стики кис. Тъфа мъта, више с тобия. Чакай, Али сака да се... овие. Дам видео. Ей, не да в пещера. Гледа овай какво си литка, леле, да има в хазуни. Значи не стави торчес, бе. Добре, ти ебам. Абе, Али лики сме с тия, или? Не, кой е ти? А, че трябва? Чо? Лахо! Why with wow? Йо, лава падна. Why with wow? И ти ли пропада, даче? Не. Тя още горе. О, фак! Фича, надолу точно има лава. Аз съм тук тим с един хакер. Айде. Гледай, два са хакери! Значи. Ей, вай ми даде чест плетенки. Ай, брани ме, брат. Лава, Шо правай? Ау. лава, хо! Тепа. Вече Я я вече имам съм за спря. тебе. Ако сакаш такова. Па дай ме, айде, тя нямам нищо. Па не е у мене. Спон. Спон. Сей Дай на PTX тогава първим. Или направи фекшн. Мисля, баст. да направим си. Копия надали, айде. Стой. Ей, знаеш шо? Точно дека е лавата. А, лава, той има река лава, знаеш каква е? Абе, шо правай? Не знам те копа, най. Де, матай! Уште ки ми отпаднат. Абе, шо правай? Оти са Дай, трифане. Не, дай трифане, бе. Ушово съм я. Аз съм му спон. А папако? Па фича нямаме там хоум да ти я мишката. Абе не бива тук, да, че сега са лава, як видов сега. Пепка. Добре, Тръфа телепортирай на се към мен и я тук да давам някои работи.
Абе, шоп съм викал на папа и филм. Какви чао, телепортирай се към мен. А, Ей, не е дозволено тук, хубаво си фак. супер нас. Дой спон само. Па, Shit. чай, я ти да найдем обава место. Дой спон да ти дам работите, няма пойма дека си. Дек си ти. Спон. Дете. Дой тук, позай теб, позай теб. Томи, къде? Пичи кит, дис. Значи, дек си. Тебе да ти ям. Мишката не ме види. Ай, дек къде? Шома? Армор. Ей, няма шанса ми от тук иски. А? Я тук я разбудах тук. И аз за тебе не знам як имам да тражим база, зайча. Ай, чекам. О, да, я ки паузирам ovo тук рекординг го после ги продължим. Стой, не! Доста е за първата епизода, айде найдем от другата епизода. Ба!